Здравейте! Днес ще засегнем една много прекрасна, много приятна, много забавна тема, поне в моите очи. И това е как се губим във връзката. Как жената, както е мила, любяща, подкрепяща, предразполагаща, за всеки един по различен начин. Но това, което се случва малко по-късно във връзката. Случва се едно много неприятно нещо за мъжа. Жената започва да става повече мъж от мъжа. Чували ли сте това? Аз го чувам доста често в кабинета си и тези неща, които давам като насока, искам да знаете, че са според това какви клиенти идват при мен, какви хора се свързват с мен и откъде идват темите. И все пак нека да не забравяме, че всичко е според това какви хора са идвали при мен, какви хора са посещавали кабинета ми и оттам идва моята информация според това какво се случва. Оплакването на мъж в моя кабинет, след като не се стигат до сексуални контакти. Какво е неговото споделяне? Доста често те са сходни. Сходствата в изказванията на мъжете са: тя започна да ме командва. Тя започна да се държи повече нападателно. Започна да ми казва как да правя мъжките неща. Започна да ми показва аз как да си смена гумата. Започна да ми показва как да смена кранчето на мивката. И подобни такива неща. Обаче, когато започна аз да я чистя, защото искам да бъда полезен, тя започва да ми казва и как да го правя това. Да, съгласна съм, че мъжете няма как да знаят как да чистят, образно казано, по-добре от жените. Но за сметка на това, в леглото започват жените да се държат като мъже. Започват те да бъдат тези, които нападат мъжа. Започват те да бъдат тези, които искат да доминират в сексуалните отношения. Няма нищо лошо да сте малко по-мъжествени в някоя насока, но нека тя да е в работната сфера, нека тя да е във външните отстояващи позиции работата ни. Нека да не я пренасяме в леглото, нека да не я пренасяме в това, в дома, как се случват нещата. Жената доста често в стремежа си, когато вече има дете, започва да взема позицията на бащата и тя да бъде човека, който е и лошия, и добрия родител. Тя отнема всичките предимства на мъжа. Оттам също се принасят всичките тези неща в леглото. Изискване: ти трябва да бъдеш такъв. Ти трябва да бъдеш такъв. Това нареждане съответно отдалечава и кара мъжа да се чувства непълноценен, неуважен и омалважен като личност, като потребност мъж. Това обаче води до още нещо. Доста пъти жените казват: аз искам моят партньор, мъж, приятел, съпруг да направи нещо, да ме изненада, искам да отидем някъде. Но жените вземат изцяло тази функция, отнемайки правото мъжа да ги изненада. Доста пъти нетърпението те да бъдат лидери в мъжката си позиция започват да изискват. Това го пренасят от стреса на работата, от средата, в която се намират постоянно. Това пречи. Това създава със сигурност една вариация, в която жената започва да смята, че тя ще бъде достатъчна и в мъжката, и в женската позиция, роля и започва да става себедостатъчна. Оттам се преминава към това: аз ще те упреквам, че ти не можеш да ме задоволиш, че ти не можеш да бъдеш пълноценен мъж, и започва да доставя сама удоволствие на себе си. Тогава тя изцяло става в мъжката си енергия, доставяйки удоволствие на себе си, с това да покаже на мъжа колко е излишен. Тогава мъжете се чувстват неуважени, неоценени, непълноценни, излишни във връзката и отношението, както и в собствения си дом. За да избегнете това и да не се налага да задавате въпроса как да бъда жена, можете да посетите мои семинари или различни обучения.
за да можете да не стигате до там, да останете сами в отношенията си. Защото сте забравили, че вие сте жени, а мъжете трябва да бъдат мъже. Няма нищо лошо, отново казвам, това да бъдеш в мъжката си сила на работното място. Но в дома, под завивките, бъдете жени, бъдете дами. А вие, мъже, отстоявайте това, защото иначе ще се изгубите. В следващото видео ще разкажа точно за отчуждаване. Аз съм Вили Кръстева и ще продължа да правя всички тези видеа. За целта обаче ми трябва вашето съдействие. Публикувайте, коментирайте, харесвайте и споделяйте моите видеа. Благодаря ви за това.